Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Намирам се в кухнята на Метро Академия, които отново са наш любезен домакин, а вие сте с предаването Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска по Код Хелт ТВ. Днес ще си говорим за храненето при децата и колко е важно то. Децата, които се хранят добре и са физически активни, учат по-лесно, по-концентрирани са и помнят по-бързо. Така че научете вашите деца на правилни здравословни навици и им давайте точния пример. Много е важно родителите да насочват децата към здравословен начин на живот. Както вече казах, личният пример е много важен, затова давайте правилния пример на вашите деца, учете ги на традиции. Хранете се заедно на трапезата вечер, закусвайте заедно по възможност и ги учете да бъдат на първо място добри хора и да уважават останалите. Сега започвам с приготвянето на няколко здравословни сандвича, тъй като знам, че децата обожават сандвичи. Ето тук в моята детска книжка имам няколко готини идеи. Важно е да им е цветно и, разбира се, вкусно, но здравословно. Ще ви предложа два солени варианта и два сладки варианта, след което ще ви покажа кутията на Никол с храната, приготвена от мен за училище. И знам, че децата не обичат варени яйца или поне повечето, но поднесени по подходящия начин, уверявам ви, те ще ги заобичат. Така, нека да започна с изварата. Ще намажа едната филийка с извара. И ще добавим варени яйце. Слагаме малко шарена сол и две орехчета. И първият ни сандвич, бърз и лесен, е готов. След малко ще ви ги покажа всичките. Продължаваме с сандвич номер 2. Както се досещате, абсолютно импровизирам в момента, така че правете го и вие според предпочитанията на децата си. Ето, примерно тук един здравословен трик. Вместо прекалено солените сирена, слагайте им нискомаслена извара. Както знаете, вкусовите рецептори се възпитават. И се възпитават от ранна детска възраст. Слагаме краставичка. И морковче. Продължавам с сладките варианти на детските сандвичи. От тези продукти можете да импровизирате и да измислите какво ли не. Защо да бъде течен шоколад, когато може да бъде тахан? Нещо натурално, вкусно и много здравословно. Слагам една голяма лъжица и размазвам добре. Таханите изключително добре се комбинират с пресни плодове. В случая имам боровинки. Тук можем да направим една физиономия. Така. И с тези натрошени какаови зърна ще направим усмивката. Ето, още един сандвич е готов. Слагам го тук. След малко ще ви ги покажа заедно. Последния ще го направя с мед. Ползвам този на Метро Шеф отново, тъй като много ми допада.
тук ще сложим орехчета и малко банан. Добре, и малко извара се включи в този сандвич, но нищо. И ето нагледно как сандвичите могат да изглеждат и здравословно. А сега любопитни ли сте да ви покажа какво има в кутията на Никол за училище? Ето я. Да, не са солети, не и сандвич с шунка, да речем. Това е протеиново кексче с плодове, тези, които тя обича. Рецептата можете да видите почти ежедневно в моя Instagram акаунт на Story. Ще я споделим специално след епизода и в акаунта на Code Health TV, така че проследете там. Ето една здравословна закуска за училище. Надявам се моите идеи да са ви били полезни и да промените здравословните навици на децата си към по-добро, защото това е наистина много важно, тъй като те са нашето бъдеще. Забавни детски сандвичи. 1. Тъстъчено масло. Какаона зърна. Плодове по избор. Филийка протеинов или лимицов хляб. 2. Банан. Ядки. 3. Извара. Варено яйце. Ядки. 4. Извара. Зеленчуци по избор. Ето, че нагледно ви показах, че здравословното хранене при децата може да бъде вкусно, важно да е цветно, шарено и добре поднесено. Научете децата си на здравословни навици, от малки им давайте добър пример, защото когато станат големи хора, те ще ви се отплатят и ще бъдат благодарни за това. Митко казваше, ако обичаш детето си, не му давай шоколад, дай му ябълка. Нещо, което така в нашето семейство цари като традиция, здравословното хранене, и то се превърнало в начин на живот. Разбира се, в моята книга ще намерите много идеи за всевъзможни здравословни рецепти при най-малките. Ако моите идеи са ви харесали, ще се радвам да ги видя в сторита в Instagram с хаштаг CodeHealth. Можете да последвате и акаунта на CodeHealth TV, както и мен. До нови срещи!